Здравейте, дами и господа, аз съм Stalker BG и днес искам да ви представя новия апдейт 1.2 на Терария, който включва много различни неща и различни добавни са босове, мобове, нови байоми има. И много такива. Добавени са няколко байома. Леден байом, ето такова. Не му знам точната дума, но аз го наричам хавайски байом, защото лицата на дърветата са като напалми. Също са добавили, като има едно купче височина, да можеш да ходиш по него. Ето такива гигантски дървета са добавили. Така. Добавили са още чудеса. Добавили са и пустинна вода, която е тъмна заради калта. Ето го един от новите байоми. Леден байом. Също са добавили въжет, от които може да се красна това. Ето, видяхте го. И сега още една какво прави. Да се свалям това и да мога да се катеря. Ето това ще е гарнета. Вече повечето гарнета можеш да мериш роуп. Ето този мап тук, ето този байом е един от новите айс байоми. Ето това е нов моб. Леден слайм. Добавили са също и пингвини, които като зайците. Лесни за убиване. И освен това вече всичко може да се чупи от кирка. Ето повечето неща. Дървото такова се чупи от брата. Добавили са нови видове честове, нови маси, нови столчета. Ето, виждате, че не ви трябва вече чук за да чупите радни такива глупости. Не мога да видя на къде да летят да изляза. Ето, също така са добавили мап с няколко функции. Първата е на самия екран леко да се вижда. Втората е като минимап на Майнкрафт. Третата е да е хайден, да не се вижда, а четвъртата е целият екран. Аз си го държа така. Това си е един от стандартните байоми вече. Много стандартен байом. И сега дойдоха
Карапчани. Карапта мисля, че е почти същия, въпреки че гледам, че караптите са по-грамадни. Има голяма липса на итери. Също са направили лилава вода за караптът. И това не очаквах да го намеря толкова скоро. Наистина са променили вида на скелетрона. И това се промени. И дами и господа, това е горе-долу за главните неща в апдейта на Терария. Ако искате да научите повечето неща, просто гледайте другите клипове от канала, където ще играем с един приятел мултиплеер. Трябва да имам... Даже вида на Magic Missile са променили на любимото ми оръжие. Но някои неща се оставят винаги еднакви. Ето и нашия стар приятел Ентлионе. И дами и господа, това беше всичко от мен, Stalker BG. Ще се видим следващия път.